Поздравявам всички балъци, дето казват, че Вирго и Търфа знаят да пеят само за сосове и други простоти. Пичовете за по-малко от 2 години се наложиха стила и станаха едни от най-разпознаваемите изпълнители. Радвам се докъде го докараха, пък и вкарват много цвят в умрелия чарт. Да не говорим, че тепърва започват да набират скорост. Тъй, че пичове, хейтете си колкото искате, може само да ги гледате по скапаните си екрани и по плакати. А този завист до някъде няма да ви докара. Радвам се, че съм във времето на Вирго и ТРФ. So deep and power. Тле, толкова ме докосна. Мачкай. Въжи доста този трак. Респект за труда и вложения смисъл и вайб. Вайба не може да се опише с думи. Чувства се. Що за простак? Ще пишеш такъв коментар. Мисля, че музиката на Търфа се е променила много в моите очи, но за Вирго не мога да кажа същото. Затова ми беше интересно, когато видях изкачащия прозорец, пишейки Вирго и Търфа, поне да се обади. Затова смятам днес да оценя поне да се обади, но преди да започнем, искам да споделя първия проблем още преди да съм изслушал песента. И това е, че песента не е правилно миксирана, защото както виждате на екрана си, когато доближиш много, виждаш, че тези аудиовълни, които са доближени до милисекундата, не си съвпадат. Но да се направим, че не сме го видяли и да съдим на тези три главни критерии. Инструменталът, вокалите на песента и текстът. Така, да започнем с инструментала. В началото пияното добре предразполага сравнително интересен инструментал. Този инструментал също така много ми напомня на ето тази песен, не знам защо. Но има само един проблем. Това, което вече е станало иконично за трапа. И това са 808-ци. За който не знае за какво говоря, това е басова нота от иконичната барабанна машина Roland TR-808. Тези ноти не спират през цялата песен. И това не е лошо нещо. Мисля, че са добре изпълнени и линиите са написани да ударят в правилния момент. По принцип нямам такъв проблем с трап песни. Но има една коренна разлика. И това е, че това не е трап песен. Или поне си мисля, че не е била такава идеята. Ще се върна към тази точка после, когато говоря за текста. Предполагам, че Arithmox, създателя на инструментала, не е знал за какво ще е песента. Като цяло на инструментала бих дал 4 от 5, но ако е знал за какво ще е песента, бих го свалил до 2 от 5, понеже не върви с темата. Затова му лепкам средно 3 от 5. Също така, в началото на песента има добър синхрон между дананикането и инструментала, което ме води до втората ми точка. Вокалите на песента. Както може би чувате, аз не съм най-квалифицирания да говоря по тази тема. Не съм точно надарен с гласът на мачка Чесън. Всъщност гласът ми по-скоро звучи като котка, която бива бутана бавно и мъчително в блендър. Но това не значи, че не мога да дам мнение. На първите 3 линии от песента има ето този вокал отзад. Той върви много добре с инструментала и подхожда гласът на ТРФ. Малко по-нататък обаче дублират гласа му в припева и го правят все по-дълбок. Това не работи добре нито с трап пияно инструментала, нито с гласът на ТРФ. Сега минаваме към по-нехаресваната, поне от мен, част от дуета. Вирго. Гласът му върви добре с инструментала, но се личи, че използва много повече аутотюн, отколкото частта на ТРФ. През повечето време няма нищо интересно за казване, освен факта, че ненавиждам тази неудобна пауза в смяната между Вирго и ТРФ. Която дори не забелязах, че е смяна, докато не видях текста. На мен ми звучи като един човек през цялото време. До цяло давам 2.25 и песента свършва с най-обикновена преливка към тъмнина. Предполагам, че тъмнината е вратата към мазето, където текстът е вързан и наръган около 48 пъти в главата. Да започнем с факти. Изцяло в песента има 293 думи. Ако махнем думите, които се повтарят, стават 157. Тоест има 136 думи, които се повтарят. В песен, която е дълга 3 минути с начало и край на инструментала. Без тях песента е дълга 2 минути и 23 секунди. Тоест получаваш 1.17 уникални думи в секунда. Докато Фол в най-известната му песен Няма чакай за 2 минути и 23 секунди казва 283 думи, от които 178 са уникални. Сега, защо казвам това? Защото почти половината от на Вирго и ТРФ песента са еднакви думи. Но, може би си казвате, но и на Фо броят на думи е толкова. И сте прави. Но на Фо песента припева е дълъг и се повтаря първият път
4 пъти и след това още 2. 2. Това е половината песен на Фо. И 3. Може би се питате, защо сравнявам Фо с Вирго? Защото Фо искаше биф, явно. Държа само да подчертая, че Фо не му е докоснал дори, даже нямаше шанс. А Вера му дит беше него му удари. Бала, брат, малко пуси му в гръб, ама няма ятък. Сега, към това, което всъщност се рапира в песента. Частта на ТРФ започва с рапиране за любовна, може би раздялна песен, която върви с инструментала. И изведнъж Вирго идва отляво и фаща текста, вкарва го в мазето и го наръгва с тъп камък 43 пъти. Опитайте се да познаете първите две линии за какво са. Познахте ли? Да, нормално. Той рапира за това във всяка песен. Първата линия е флекс, а втората е, че ще те бия. Предполагам, иначе не прави смисъл. Третата е по тема, в четвъртата флексва, петата флексва и говори за биф. Шестата, седмата и осмата не правят никакъв смисъл от това, което виждам. Девета флексва, десета флексва, 11 и 12. Ако ви кажа какво прави, няма да повярват. След това ТРФ се опитва да върне песента по темата, след което Вирго се връща, хваща пак камъка и довършва текста с 5 удара. С най-голямата тъпотия, която съм чувал от дълго време. Фризен, чакат ме погледни и направо листим писве. Колкото си гориш, ще бързо ще ходим, бе. Не можеш да си го представиш, защото е като филм, бе. И ето защо си мисля, че това е трябвало да бъде трап песен. Защото на Вирго частта е толкова далеч от целта на песента. И си мисля, че това е защото двамата са записали частите си и са си казали довиждане. И след това ТРФ е решил да промени идеята на песента и си е записал частта пак. И може би са бързали или е имал някакъв проблем и са решили да го метнат ето така към света и да видят как ще му се отговори. Без значение, текстът е отвратителен, особено от страната на Вирго. Ако беше по темата, щеш да е 4 от 5, понеже за трапари са намалени изискванията, но му лепкам оценка 0 от 5. Обща оценка и мнение. Общата оценка е 1,4 от 5. Ако продължа тази поредица, ще има лист с песните, където показва рейтинг и колко са талантливи рапърите според мен. За талант получават 0,5 на тази песен. Добра идея и добри вокали, но текста на Вирго уби всичко за мен. Ако искате да направя ревю на друга песен, пишете в коментарите. Ако ви хареса клипа и искате да видите повече, ударете харесването и се абонирайте. Ако не ви е харесал клипа и не искате да виждате повече, не харесвайте клипа и не се абонирайте. Cause we all just wanna be big rock stars and living hilltop houses, driving 15 cars.